Вече турнира най-малко точки събрани. И че е на този слон мощен, като можеш на бърз кадър да бъдеш. Сигурен съм. И кое едно клипче, като го дадеш на бърз вариант? Кое е флакът? Обаче не си трябва да се вижда крепането на камерата. Надува съм. Това съм матерна. А, Любо няма ли играе? Любо замина. Сериозно ли? Айде бе! Ма това не е силно искане! Що няма да хори? Що не искал да хори? И що тя ходи? Не. Няма да е тренер, аз не съм. Не е тренер, да ултиматум човек. Или за пътуваш за близко, или за търговище, или след за пътница. Как той да се избере? Нормално, я да се мястиш. Са ли ти батеца? Али трябва да перезат врата в тази мързе се мръдни къде. Как дой на личното на опрон на тебе спрямо? Защото му натъжахме с Франк, с Ел Бебето. Обаче през цялото време, когато връщане вече беше умряло. А, още. Нали заедно бяхме? Нали заедно бяхме? Нали заедно точно във артерите. Това не е реално епизодък. Ти бяха в мене, но той тук ме занимава. Да, той тук ме занимава и аз го дразня. Майка, дай ме малко да се. Майка ми ще ме ги изправя. Да, да, тъй вика, да, да. Това ти се хубавя и после му се обадих да му кажа, че са там. Майка ми се хубавя. Той ми вика на мен, дай ми билети. Ама аз билети не съм пълно чест. Ай, представи, какво е стига. Какво е стига? Не, в центъра.